Двамата щифтски учители Гоце Делчев и Даме Груев живееха в една къща. Рано една януарска сутрин Делчев влезе в стаята на Груев и му каза: «Имаме вече канал за България. От село на село и чак от тата границата. Цели каравани могат да минават». Тъмните очи на Даме Груев засияха. И предната нощ Делчев се бе прибрала в жилището си малко преди да се раздени. Груев посегна с малката си бяла ръка и стисна рамото на Гоце. «Колко нощи би пътищата нататък?» «Е, добре, братко!» Скоро след това Делчев пак изчезна от Щип. Той ходеше по щипските села едва ли не всяка нощ, но той път изчезна за няколко дни. Трябваше да скрива от две близки села оръжието, което бе дошло по новия канал. Той се върна едва на третата вечер. Пръв го посрещна Груев, но скоро влязоха в стаята на Гоце и други неколци на техни другари. Осветените прозорци на Делчевата стая бяха ги припрекли като нощни мушици. Тук беше почти целият щипски комитет. Мургавото лице на Делчев бе посивяло от умора, болеше го и стомахът. Но щом започна да разправя на другарите си каква работа бе успял да свърши напоследък, цял се съживи, гласът му закрепна, само усмивката му беше малко тъжна и не можеше да заличи съвсем следите от умората по лицето във влажния му поглед. Другарите му го слушаха захласнати. Така и без да съзнава това, той ги държеше близо до себе си. Така те вярваха във всяка негова дума. Той се обличаше много в своята откровеност, но това, което не искаше или не биваше да казва, криеше някъде другаде в своята мисъл, на някакво отделно място, като да се отнасяше за някаква чужда вещ, която трябваше да пази добре. Иначе всичко онова, което беше само негово, и мисъл, и чувство, тъй каквото и да е вещ, той не можеше да го задържи само за себе си, да го скрие. «В касата нямаме вече ни един мангър», продължаваше Гоце тая вечер и не можеше да се спре на едно място. Често ставаше и ходеше из тясната стая между нозете на другарите си. «Но това, което изпратихме в България, върнали са ни го два пъти повече. Слушайте какво ще ви кажа». Спре се отеднъж той. «Добре, че имаме тая България. Има много хора там, които наистина милеят за нас. И наши, и тамошни». Делчев седна, сложи длани върху колената си и продължи, като местеше поглед то върху един, то върху друг от насядалите срещу него млади мъже. «Пратили са ни по канала пушки, револвери и най-важното. Но чакайте, ей сега ще ви покажа». Той пак скочи на младите си нозе. Измъкна изпод леглото си една торба с дълго пръщило от същия плат и сложи на масичката там една и още една кръгли железни топки. Мъжете наоколо наскачаха да ги видят по-отблизо. Дори някои посегнаха несмело да ги докоснат с пръсти. «Стани Груев», тренчи ли той любопитен някак подозрителен поглед в двете железни топки. Делчев гледаше другарите си с някаква детинска хитро усмивка. Радваше се на любопитството им, на изненадата им. Беше му смешна тяхната нерешителност. «Бомби!» прошепна младият учител Дицо с широко отворени очи и сякаш се боеше да не го чуе някой отвън. Делчев взе една от бомбите, отхвърли я в ръката си. «Те са празни повечето. Тук ще ги пълни. Големи поръци и правят. Добро оръжие. Празни са и тия тук». Сега се протегнаха към него ръце от всички страни. Всеки да вземе в ръката си страшното оръжие. Това бяха първите бомби в Щип. За вътрешната революционна организация се шепнеше от ухо на ухо, като за опасна страшна тайна. Дори в съзнанието на тие, които бяха в ръководството и по градове и села, които познаваха всичките й тайни, тя израстваше все повече като загадъчна сила, по-голяма от всяка друга човешка сила. Чувстваше се като обща сила на всички братя по участ, на целия поробен народ. С нея всеки се чувстваше стократно по-силен. Тя освобождаваше сърцата от вечния робски страх. Тя
и нейната страшна тайна, па дори само името й. Сега отеднъж се зашушука за бомбите. Железни топки били, колкото човешки юмрук, колкото любеничка, колкото човешка глава. Пълни с най-силен барут светил. Запалиш светила и я хвърлиш, или пък я оставиш някъде и отминеш. 100 души може да избие, цял табор аскер може да избие, може да събори цяла къща, цял град. В новото оръжие поробените виждаха силата и тайната на организацията. Затова ново оръжие в ръцете на геурите дочуха и турците. Знаеха те, чували бяха вече и за тайната геурска организация. Турските управници по Македония дигаха презрително рамена. Празни приказки, геурски сънища. А някой ага, набучила в пояса си по 2 револвера и по 2 кани, ще ритне с нога отзад някой геурин насред чаршията. Хабре, комита! Хабре, бомбърджи! Порганен геурин, залита от удара, пипа се отзад, а другия галарин около му се присмиват. Изваждай бомбата, бре! Що чакаш? Виж отзад ще извади пензенгент! Гоце Делчев долови всички шушукалия, всички гласове и приказки около бомбите и барута. Една вечер той повика десетника Спиро, но не в жилището си, а в една от крайните къщурки на Щип. Той сложи пред десетника 2 тежки торби. Виж какво има вътре, Спиро. Десетникът беше смел мъж и какво не би сторил той, къде ли не би посегнал, щом това иска Гоце. Той се наведе бързо, развърза едната торба, надникна вътре. Ех, нищо. Някакви пакети бяха наслагани в торбата. Дигна той един от пакетите, позавъртя го в ръката си, тежичък и като че ли някакъв влажен. Наведе се отново, развърза и друга торба, надникна. И се изправи с побледняло лице, с големи оплашени очи, но тук се усмихна и прошепна с разтреперни устни. Бомби, господин Гоце! В страха си той се радваше. Чувал бе и той за бомбите. А ето сега цяла торба бомби пред него. Делчев каза: ти се оплаши от тех, а те не са нищо сега. Кухи железни топки. По-страшно е това в другата торба. Динамит. Най-силен барут. Но няма нищо по-страшно и по-силно от човешката ръка. Тя ще напълни бомбата с динамит, тя ще я запали. А това, що? Железо. С пакетите да се внимава повече. Тия 2 торби Спиро ще занесеш в Скопие. Аз ли? Почукна с ръка Спиро гърдите си, а в очите му още не беше си избистрила матилката на страха. А той побърза да добави: добре, господин Гоце, ще ги занеса. Аз ще ги занеса чак в Скопие. Дълчев продължи и говореше спокойно с мекия си плътен глас, като че ли се отнасяше за най-обикновена работа. Тая вечер, докато не са излезли още деврията, ще занесеш 2 торби у нас. Десетникът кимаше усърдно с глава, едва ли не на всяка дума на Делчев, който продължаваше да нарежда. Ти нали имаш стара майчица? Имаш и сестра, омъжена в Скопие, нали? Имам сестра в Скопие. Тия дни ще заведеш майка си там. Стар човек е тя, ще си носи повече дрехи, постилки, завивки. И времето е още хладно. Ще направиш 2 денчета, ама тъй, да се вижда, че са дрехи. А вътре ще завиеш добре тия 2 торби. Ще ти дам и писмо за Скопие. Ще ти дам и пари за път. Сиромах си ти. Хайде, Спиро, дигай торбите и право вкъщи. На втория ден след тая среща, Спиро замина с майка си с 2 варзоба. В Скопие той предаде писмо на директора на гимназията Христо Матов, а още същата вечер 2 младежи дойдоха в къщата на сестра му и взеха торбите с бомбите и динамита. Десетника се чудеше и се радваше на тая опасна работа, която се свърши така бързо и точно.
През следващите дни Делчев изпрати по няколко бомби и пакети динамит в Велес, Струмица, Кавадарци, Кратово, Кочани, в Радовиш. От Скопие бяха препратени бомби и в Тетово, и в Кубаново. Бомби динамит Делчев изпрати по-късно и в Битоля. Щипският кираджия Донес Стоянов Тошев натовари трите си добичета с врещи кочански ориз и един летен ден тръгна на дълъг път. Мина през Велес, през Прилеп. На третия или на четвъртия ден той наближаваше Битоля. Насреща се виждаха вече доста близо зелените склонове на Баба планина и високо горе бялото чело на Пилистер. Обграден от протегнали се срещу слънцето тревисти ридове, големият град не се виждаше, но се усещаше неговата близост. По широкото шосе се бяха стекли пътници от всички страни, пеши, с добитък, с коли и ланда, в които бяха прегнати по 3-4 коня с гердани от пиринчени звънчета по шиите. Задаваха се пътници и насреща от към града, минаваха и отминаваха същата и пеша, с добитък и с коли, с припрени подвиквания, с бърз и грив звън на пиринчени звънчета. Денят беше горещ, над пътя се бе издигнал облак бял прах, който се стелеше неусетно по ниските брегове, по нивите и прегорелите полянки край самия път. Торе Стоянов пристъпваше спокойно след добичетата си, само от време на време попоглеждаше наоколо бързо, крадливо изпод веждите си, побелели от праха. Тъкмо наблизаше Тоне в последния завой на пътя, когато забеляза под едно дърво неколци на турци, насядали на сянка в горещия ден. Той ги позна. Колджи и работата им беше да преследват контрабандата с тютюн, която се вършеше усилено из цялото турско царство. Понякога те бяха много нехайни към своята служба, понякога пък бяха прекалено усърдни, да посягаха да претърсват и кисиите за пари, макар че никой не би прерасал тях с кришум тютюн. Доне Стоянов се приготви още отдалеко за тая нежелана среща. Поприсви се, повлечено взе по прашния път, да не предизвика с нищо подозрителността на колджиите, да не ги накара с нищо да нарушат ръхът лъка си под прохладната сянка, да изглежда съвсем безучастен към каквото и да било, да изглежда нищожен, смазан от труд кираджия, който едва ли има повече ум от добичата да си, и така незабелязано, ведно с другите пътници, да се провре под носа им. «Стой, бре!» чу се отведнъж дрезгав глас, но Дончо сякаш не го чу и продължаваше да влачи нозе по пътя. «Стой, бе, Геур, не чуеш ли?» Дончо погледна предпазливо нататък. Нямаше съмнение, турците викаха по него. И обърна той към тях виновно, дори глупешко лице. «Що рече, ага?» Натигали дълги, тънки, железни шишове, турците обградиха и него и добичетата му. Кираджията се смути и нададе ненужни викове по добичета си. «Стой по сто!» Добичетата стояха вече, навели глави уморени, жадни и тук изпрахтяваха от сухия горещ прах, който лепнеше по муцуните им в широките им ноздри. Един от турците заби шиш пълните врещи и тук извика. «Аха, вижте тука!» Железният шиш бе ударил в нещо твърдо. «Скоро разтоварвай да видиме, що нозиш ти, бре, Геур!» развикаха се колджиите и сами се заловиха да развързват въжетата. Врещите бяха свалени на земята и неколцина от турците се нахвърлиха да ги развързват. Наоколо бяха се насъбрали някои по-любопитни от пътниците и Донето ко се мушна между тях, за да избяга, но двама от колджиите се втурнаха след него, уловиха го, задърпаха го. В същото време друг от турците рече доста високо на турски, озадачен и оплашен. «Кардашлар! Какво е това? Вижте!» Той държеше в ръката си една доста голяма желязна топка. Току-що я бе извадил от врещите с ориз. Тогава друг някой от турците или пък някой от пътниците, по-осведомен, нададе вик. «Бомба!» Това страшно оръжие, за което се говореше вече навред, имаше и на турски, и на български едно и също име. Доне Стоянов заедно с добичетата му и с опасния им товар бе отведен в най-близкия битолски полицейски участък.
По пътя за участъка той успя незабелязано да глътне писмото, което му бе дал Делчев за комитета в Битоля. Малко по-късно, обграден от заптии, той бе отведен в битолската тъмница и бе затворен в долап килия. Тук бе оставен сам. Беше и тъмно. Той не опипа стените наоколо. Едва нямаше място да се обърне. Но така ли ще стои в тъмното между тия стени? Той се отпусна долу на пода под прегръб. Нямаше къде да протегне и нозете си дори. Седеше свит, обхванал с ръце колената си. Тихо беше наоколо и му се струваше, че някъде на край света сам изоставен. И гласно въздъхна. Ех, Господи! Гледай ти, мислеше си Доне. Преди малко там на пътя на полето с кончетата си, а сега сам в това тъмнило. Паметта му бързо и непрестанно се повтаряше това, което преживя през последните час-два време. То последователно, миг след миг, то разпокъсено. Пред погледа му изпъкнаха лица, разкривени от страх или от ярост. В ушите му звучаха думи на чужди език, пълни са закана. Той чувстваше по тялото си и болки от нанесените му удари в участъка, после тук в затвора. Дончо не беше много оплашен. Не беше много изненадан от това, което му се случи. Дочи ли го бе очаквал, макар не така, както мина, както изглеждаше сега. И това дойде изеднъж в ума му. Стори му се дори, че изрече мисълта си гласно. Ха сега, господин Делчев, да видим какво ще става. Бързо се разнесе из целия град страшна малва. Колджии заловили цели товари с бомби и динамит. Да се запали това нещо, целият град ще литне във въздуха. Заловени са и комити, искали да ударят пашовия конак, затвора, двете казарми край града, бялата и червената. В Битоля имаше българи, гърци, пласи, турци, евреи и всеки по-своему приемаше тия страшни думи. Истината знаеха само властите и людите от революционния комитет. Комитетът нареди на по-известните организационни работници да се скрият, докато се види какво ще предприемат турците. Битолският валия покани на съвещание в кабинета си пашата, командир на гарнизона и вилаецкия полицейски началник. Той помоли полицейския началник да докладва за случката. Но не дочака доклада на полицай и дигна ръце по чаяние, разтърси ги нервно. Бомби, ефендилер! В града са открити бомби! Аз ще трябва веднага да донеса в Истанбул. Ще научи султанът. Той не може да търпи и само да се спомене тая дума бомби. Но говори, говори, обърна се той наново към полицая. Полицейският началник беше нисък, много пълен турчин. Гушата му бе легнала като полумесец върху яката на мундира и той посегна да разкопчае твърдата яка преди да започне доклада си. Заговори с гърлен, хриплив глас и бързо се затъха, тъй докладът му не продължи много. Заловен е, вали паша ефенди, един трипав кираджия с три коня. Ури скарал чак от щип. В чувалите с ориза се намериха гюлета, празни, но те се пълне с барут и намериха си няколко оки от новия барут. Динамит го наричат. Полицейски началник явно се опитваше да намали значението на случката, той дори избягна да спомене страшната дума бомби и неочаквано обърна приказката, като привика лукаво с очи. Ами, вали паша ефенди, да не съобщаваме в Истанбул за тая работа. Защо? Обърна се той и към гарнизонния началник с подмил тон. Защо да безпокоим там чак и султана? Дебелите вежди на валията се събраха в скръбен триъгълник над провисналия му доста за червен нос. Червеникави петна се появиха и по лицето му. Той също се бореше с мисълта да не съобщава нищо за бомбите в Цариград и започна колебливо. Да не съобщаваме е добре, но... И той изведнъж заразмаха и двете си ръце, каквито бяха сухи и дълги. Не, не! Как ще скрием такова нещо? Веднага ще пратя телеграма. Ами той само от ухо на ухо ще стигне чак до Истанбул. Не за шега. Бомби сред Битоля. Бомби!
Той клатеше глава, махаше с ръце на всяка своя дума, наново охванат от големия си страх поради бомбите, но се боеше и от началника на гарнизона, да не прояви слабост пред него и той да го издаде в Цариград. Най-сетне заговори гарнизонният началник. Той беше висок и мършав, кокръст мъж, цял изгърбен, изкривен беше и дългият му врат с едра ръбеста Адамова ябълка. Тясното му лице сякаш беше разделено на две от дълги издърпани в страни, вече прошарени мустаки. На трошевите му вежди беше ниско притиснат необикновено висок фес, насочен застрашително напред, като долу на уръдие. Гласът му прогърмя рязък и къмтящ. Комити, комити! Все за тях се говори от някое време. Ето ги сега в града ни влязоха. Бомби са ни вкарали, динамит. Какво чакате? Какво се потримате още? Заловете ги! Затрийте ги до крак! Ето сега той е, заловение. Той ще каже и другите. Заловете ги! Това ще ви поискат от Истанбул. Евет, закима валията и петната по лицето му станаха още по-червени. Евет, изкрептя с изблещени очи полицейският началник и като че никога нищо друго не е мислил. Той цял се съживи, дишаше тежко, затъхваше се, но успя да каже, макар да не му стигаше въздух, да замахне с кръглия си мек пух като юмрук, за да засили и гласа и думите си. Аз ще ги сломя до един, ще ги затрия до един. Четиримата зад тъй дойдоха с фенер и изведоха Доне Стоянов от тесния долап. Поведоха го по един дълъг, тъмен ходник, минаха край една отворена врата и тогава неволникът видя, че вън беше нощ. Слиха по друг ходник, слязоха по няколко стъпала и влязоха в широка стая. Доне се спря до вратата. Не искаше да влиза тук, не искаше да върви по-нататък. Откъм вътрешността на стаята полъхна топъл въздух. Той видя сред стаята голям мангал с разгорени въглища. До мангала стоеше друг турчи, пориза със запретнати ръкави. Доне видя всичко, разбра всичко, не искаше да върви по-нататък. Едното за тедата, които вървяха след него, го блъсна напред и затвори вратата на стаята, завъртя ключей. Доне се видя пред самия мангал, топлината на огъня опари лицето му. В разгорената жар беше мушнато голямо джезве, край мангала бяха наслагани железа, куки, шила, щипци. Доне виждаше всичко, усещаше всичко с необикновена яснота, макар да му се струваше, че всичко това не беше действително, че беше сън, който едва сега започваше. Той е турчин до мангала, осветлен от разгорената жар, от фенера, който се полюшваше в ръката на едно от заптиетата, от друга една пошлива ламба, закачена в страни над стената. Доне виждаше турския му пояс, бял, но доста зацапан, шарната му риза, провисналите му панталони, виждаше ръцете му, мускулисти, космати. После дигна поглед към лицето му. Лицето на турчина беше кръгло, устата му широка, едва отворена, подолната му устна, дебела и отпусната, пробясваше лига. Турчина дишаше през устата си тежко, шумно. Той не усети, че и неговото гърло започна да се стиска. Дишането му се затрудняваше. Въздухът в стаята беше много топъл, задушен. И пак му се стори, че сънува. Уж всичко виждаше ясно, всичко усещаше, пък изведнъж се появяваше нещо ново и неочаквано. Така неочаквано прозвуча и гласът на турчина, остър и плътен, като че ли отеднъж се отпушиха и двете уши надоле. Преди да проговори, турчинът помръдна с ръка, посочи мангала, джезвето в огъня, железата долу на пода. Видиш ли? Ето огин! Ето железа! Ето горещи яйци в джезе! Ша кажеш всичко. Ако не кажеш, ша горим с железа. Меса ша къса. Горещи яйци тука. Подмишниците ша тури. Ша кажеш всичко. Ето Юзбаши Османагаш ша пита. Той посочи с глава някъде в страни. Доре се обърна бързо нататък. Сънят продължаваше. Край една от стените седеше на стол дребен човек в полицейска униформа. Редица металически копчета проблясваха на гърдите му през светлината на фенера и ламбата. Дребно беше и лицето му. Очите му се губеха в две черни сенки.
чернееха се и дълги провиснали мустаки. Фесът на юзбашията се червенееше накривен над едното му око. Юзбашията посегна бавно към едно малко дървено столче до лозете му и взе оттам доста големичко шише, дигна го, шумно отпи една глътка. Полъхна мирис на ракия. Той сложи шишето пак на столчето, обърза, без да бърза сопъкато на ръката единия, после другия си мустак, и пак тъй без да бърза, и стихо попита. Ти комита ли си, бре? Доми като че се лови веднага за гласа му. Такъв тих, кротък, примирителен и дори сладкозвучен беше гласът на юзбашията. Бързо отговори. Не, ага, не съм комита. Лъжиш, прозвуча се така тихо и кротко гласът на юзбашията нататък към стената. Тук на главата му се виждаха две малки тъмни прозорчета. Там, покрай прозорчетата, сигурно е по-прохладно. Тихият глас прекъсна мислите на неволника. Кажи, кой ти даде бомбите? Не знам, ага, нищо не знам. Не знам кой ги сложи в чувалите. Лъжеш. Доне цял се обърна към него. Махаше с ръце, ширеше пръсти, блещеше очи. Казаха ми, ще закараш тия врещи с ориз в битоля. Ще ги разтовариш во влашки хан. Там ще доне да ги потърси един евреин. Исак. Теглихме ги, товарихме. Аз никога не развързвам, не бъркам в стоката. Чужда стока пренасам. Откъде да знам какво се сложили в ориза тия железни топки? За пръв път ги видех и аз, когато колджиите... Той повдигна рамена и млъкна в тренчил широко разтворени очи в юзбашията. Как ли ще приеме той думите? Ами това наистина може да бъде така. Доне на това ще държи до край. Юзбашията посегна пак към шишето и пак отпи една голяма глътка. И пак рече. Лъжеш! В Битоля, евреи и саковци, колкото щеш. Ти лъжеш. Не лъжа, ага. Ще се закълна в децата си. Той говореше, като че ли и сам вярваше в лъжата си. Юзбашията попита. Къде натовари ориза? Откъде идеш? От Щип, ага. Там натовари. Ето сега право си каза. Кажи сега всичко и за бомбите. Ами ние тебе не ти се лютим, умекна още повече гласът на юзбашията. Ти си кирджия човек. Каквото ти дадат, това ще товариш. Това ще носиш. Де, кажи всичко. Казаха га, за тия, за бомбите, нищо не знам. Деци имаш, а? Имам, потрепера гласът на Доне. Язък за деците ти, бре. Ако криеш, живо няма да те пусне. Ако кажеш, ще те пусне. Който дал бомбите, него ще държим ние. Кажи, а кажи. Кой ти ги даде? На кого ги носиш тук? Казах, нищо повече не знам. Юзбашията махна с ръка на турчина, който беше по риза и пак посегна към шишето с ракия. Турчинът придръпна заплетнатите си ръкави, напушка железата в жърта, побутни джезвето, чу се как и стънко зашумя в него вода. После съблеченият по риза турчин направи знак с глава на заптиите. Те и четиримата се нахвърлиха върху неволника. Той се остави в ръцете. Съблекваха го до пояс. Изуха опинците му, дебелите вълнени чорапи, които бяха оставили всичките си шарки върху босите му нозе. Вързаха ръцете му отзад, вързаха здраво и нозете му. Проснаха го ничком на пода, близо до мангала. Съблеченият турчин дръпна от огън един от железните шишове. Желязото бе се нагорещило до червено. Турчинът замахна и драсна една черта по голия гръб на Доне с зачервения връх на горещото желязо. Доне цял потрепера и мъчително изхлипа. Не можа и да викне от изненада и болка, която мина сякаш през самото му сърце. Стаята се изпълни с миризма на изгоряло месо. Някъде по-далеко, но ясно се чу все тъй тихият, кротък глас на юзбашията. Говори, говори! Доне стисна зъби. Палачът отново замахне с нагорещеното желязо. Доне отвори очи,
но съзнанието му беше все още замръвлено. Остри парливи болки пронизаха тялото му, горяха гърба му, ръцете, нозете долу. Най-напред идваха тия болки, пронизваха сърцето му, после междалееха, проблясваха мислите му, разпокъсани, безредни, в тъмнина някаква, която беше пак в него, потискаше го, тежеше в душата му и спълваше цяло. Разпокъсани, разбъркани, идваха отдалеко и спомените му. Той не знаеше кое се бе случило преди час или два, преди няколко дни или преди години. И все му се струваше, че с него сега, до него, беше Гоце Делча. Той не се решаваше да помръдне. Чувстваше, че ще разгори още повече болките си и едва извъртя очи на едната страна, после на другата. Стаята беше празна, тънешет мрак. На пода някъде към вратата беше оставен цял опушен мижев фенер. Доди изведнъж си спомни ясно за палача, за юзбашията, за другите турци, които бяха го държали, бяха го притискали към пода, докато палачът, и той затвори очи оплаша, сякаш да не ги вижда повече. Но в стаята беше тихо, тихо беше напред. Светлината на фенера на прашния пот се показа едър космат плъх, потигна завъртян от суна на към Доне и бързо се шмугна някъде в тъмнината, изплашен от собствената си сянка. Доне не го видя, не чу и тихия шум на бързите му кръчета. Той се ослушваше в мислите си, чуваше гласа на Делчев и своя собствен глас, а в сърцето му гореше болката, която сковаваше тялото му, тежеше и страхът му да не би всичко да почне от начало. А още по-силен огън изгаряше гърлото му, устата, изгаряше го непоносима жажда. Делчев беше същият, както го видя Доне последния път. Не можеш да скриеш нищо от погледа му. И не от страх, макар той поглед понякога да е и страшен. Страшен беше погледът му, когато вече вързаха брещите с бомбите и динамита, и Делчев каза: каквото и да стане ти, това. Не знам кой ги сложил тук. Разприказваш ли се, тя ще тръгне и ще мине през всички. Така, Доне. Сега Доне чува собственият си глас. Така, господин Делчев. Не казах ни дума повече. Само това. Не знам кой, не знам кому. Нема да кажа ни дума повече. Доне чува тихият глас на юзбашията. Тих, кротък, в мозъка пронизва. Дончо стене, за да го заглуши, стиска зъби, за да не проговори. А палачът над него дупчи, къса, през гърдите на Доне минават огнени струи. Той стени и стиска зъби. Така, господин Гоце, ни дума. Лицето на Делчев просиява, само неговото лице сияе така. И Доне проплаква, както някога пред майка си, да имаше малко водица, само една глътка. Изгорех, Гоце, брате. Доне наново отваря очи. Стаята е празна. Той повъртва глава, иска да се огледа, няма ли тук някъде вода. Отново го пронисват остри болки. Пазачът бе горил и шията му, късал бе от кожата по шията му. Но жаждата беше по-силна и от тия болки. Дончо бавно се приповдигна и свърна глава към светлината. И видя стомна до самия фенер на пода, цялата влажна. Той преглътна, дъхът минаваше като огън през засъкналото му гърло. Задъхваше се от жажда, от копнеж за водица. Напрегна всички сили. Опита се на няколко пъти да се изправи на лакти, но болката в самото му сърце, тая, в която се събираха болките от цялото му тяло, го смъкваше отново на пода като удар и пак там, в самото му сърце. Сега той си спомни по-ясно как го мъчеше с желатинът. По гърба, по шията, по ръцете, по нозете отдолу, сложи горещо лице под едната му нишница, после и под другата. А жаждата сега беше по-мъчителна. Едва бе останала още силица в душата му. Прозорчетата на срещата бяха започнали да светлеят. Съмваше се. Доне се надигна и се задържа най-сетне.
изправя се на ръцете си и на колената, започна да пълзи към стомната. Когато не можеше да понася повече и съзнанието започваше да се замъглява от болки, той се отпущаше на лакти, свиваше се, лягаше пак ничком, за да си отдъхне. Най-сетне се промъкна до стомната, постегна и я сграбчи, усети с гламта си хладната и влага. Надигна и глътна бързо една голяма глътка, глътна още веднъж, потече вода по брадата му, по шията, по голите му гърди. Но тук отдръпна, като опаря стомната от устата си. Тя се чукна на пода, едва не се щупи. През устата му, през гърлото пак премина огън. Опари се с непоносима болка отворените рани на шията и не преставаше да гори. Стомната беше напълнена с гъсто солило. Той се отпусна на пода до нея, поразен от лошата жестока изненада. Жаждата остана неотолена в отровата му и той вече чувстваше как се засилва тя, как се разгаря от погълнатата солена вода. Всичко бяха предвидели палачите. Стаята се изпълни с здрачна дневна светлина. Двете прозорчета изглежда бяха обърнати към някакъв ходник. Доне лежеше на пода, в близкия ъгъл бяха захвърлени дрехите му, опинците, но той бе ги забравил. Вратата на стаята се отвори, чуха се стъпки, покашливане. Чу се и глас. А бре, жив ли си, бре? В стаята бе влязла един от заптиите. Доне нито се помръдна. Заптията пристъпи, приведе се над него. Е, слушай, какво ще ти кажа? Ти признай всичко, пък и хлеб ще ти дадем, и манджа, хубав манджа ще ти дадем, и вода колкото искаш. Кажи, кой ти даде бомбите, защо криеш, за тебе нищо, ти си киранджия човек, ние тебе ще отпуснем, бре. Доне Стоянов нищо не отговори. При вечер същия заптия му донесе паница с вода и половин бойнишки хляб. И пак започна с престорен от дружелюбен тон. Защо криеш? Ти си кирачия. Дали са ти товарил си, носиш? Кажи, кажи, тебе ще пусне бре. Доре се нахвърли на водата. После изяде и хляба. Заптията чакаше търпеливо. Ала Доне Стоянов пак нищо не издаде. Късно през нощта в стаята влязоха отново полицейският юзбаши и Осман, палачът и същите запти. Донесоха пак огън, железа. Разпитът пак започна. Започна и мъчението. Доне и той път нищо не издаде. Сега сякаш му беше по-лесно да претърпи адските мъки. Беше като полужив, все унесен или в пълно безсъзнание. На четвъртия ден заптиите го захвърлиха в един общ кавуш, в който имаше 30-тина други затворници. Не се сдържа единият от заптиите и каза пред всички там, сякаш искаше да се оплаче. Това не е човек, ами камък. Кой знае по какви пътища, същите тия приказки тръгнаха из целия град. Излязоха пак на улицата организационните работници, които се бяха засълнали от страх да не би щипския куриер да проговори. Радостен шепот и врява се понесе по всички християнски махали на Битоля, по всички чаши, дори евреите клатиха глави в почуда. Юнак мъж, бравос! Един общ глас, пълен с гордост, с дързост и надежда, се върна по всички пътища, по които бе минал Доне Стоянов. Върна се и в Щип. Разнесе се по цяла Македония. Появили се бяха нови люде сред поробения народ, говореха смели думи, насърчаваха за смели дела и вършеха смели дела. Ето, Доне Стоянов Тошев, щипският кирачия.